Ето ти много по-добра алтернатива на смятането с мерни единици. Прави си ето такава табличка и нещата стават кристално ясни. Ето вижте какви са ми колонките. Километри, тук имам 0 и 0, тези ще ми бъдат празни. Метри, дециметри, сантиметри, милиметри. Ето вижте сега, имам 6 км, където ми е километра, си пиша 6. И трябва да го превърна в метри. Затова при метри пиша 0. Тук си добавям тези двете нулички и ми става 6000. Записвам си го. И ми излиза 6 км е равно на 6000 метра. Да видим следващото. 5 метра. При метра си пиша 5. Трябва да е в сантиметри. При сантиметри си пиша 0. Попълвам си всичко с нулички и ми става 500 сантиметра. Последното. 3 дециметра. В колонката на дециметрите си пиша 3. Е равно на колко милиметри? При милиметри си пиша 0. Добавям си и ми става 300. И сега една загадка към теб. 7 метра е равно на колко милиметра? Попълни последния ред от таблицата и ми напиши в коментарите какво си получил. И не забравяй да запазиш видеото, за да покажеш тази табличка и на детето си.